Започваме седмицата с една много вкусна и здравословна рецепта. Днес ще ви покажем как да си приготвите най-страхотните увесени ядки с пресни плодове. Нужните ни продукти са 5 супани лъжици ядки, половин ябълка, 3 сини сливи, 1 супана лъжица мед, орехи на вкус и половин лъжица канела. Започваме с нарязването на ябълката на малки купчета. Дали ще обелите ябълката или не, оставяме на вас. Ние предпочитаме да оставим кожата. След ябълката нарязваме и сините сливи на дребно. Накрая с нож наситняваме и орехите. Сега изсипваме увесените ядки в тенджера и им сипваме вода, докато ги покрия с поне един пръст, защото, както знаете, те доста поемат. Оставяме ги на котлона да поврат около 6-7 минути. След това ги отсеждаме и ги изсипваме в купа, където след тях добавяме и нарязаните плодове, меда и ги разбъркваме. Разбира се, не е задължително да използвате ябълките или сините сливи. Може да добавите каквито и колкото плодове пожелаете. След като сме ги разбъркали, ги сервираме в купа, като последният ни щрих е да ги поръсим с малко канела. След това нашите увесени ядки с пресни плодове са готови за похапване. Да ви е сладко!